За да можем да делим обикновени дроби, първо трябва да разберем какво означава реципрочно число на дадена дроб, защото това се използва при делението. Делението на обикновена дроб – реално умножение по реципрочното число. Нека първо да видим какво е реципрочно число, аз ще го записвам с друг цвят. Реципрочно число на дадена дроб означава да сменим местата на числителя и знаменателя. Дадена ни е дробта 2 трети, да намерим реципрочната дроб. Реципрочната е 3 втори. Сменяме местата на числителя и знаменателя. Виждате. Реципрочната дроб на 3 седми е 7 трети. Реципрочната дроб на 4 девети е 9 четвърти. Колко е реципрочната дроб на цяло число? Ами като знаем, че всяко цяло число можем да го представим със знаменател 1, то реципрочната дроб на цялото число е 1 трета. Числото отива в знаменател, а в числителя поставяме 1. Реципрочното на 5 е 1 пета. Реципрочното на 7 е 1 седма. Колко е реципрочното на 1 девета? Като сменим местото на числителя и на знаменателя, става 9 първи или това е числото 9. Тоест, ако числителя ни е 1, реципрочната стойност на дроб с числител 1 е знаменателя, който като се сменят местата, става цяло число. На 1 осма реципрочната дроб е 8 или 8 първи. Как намираме реципрочна дроб на смесено число? Първо трябва да превърнем смесеното число в неправилна дроб. Това е 2 по 3, 6 и 1, 7 трети. И след това търсим реципрочната дроб на 7 трети, която е 3 седми. Отново, превръщаме 3,1 втора в неправилна дроб. 3 по 2, 6 и 1, 7 втори. Реципрочната дроб е 2 седми. 5,1 трета, превръщаме 5 по 3, 15, 1, 16 трети, реципрочната дроб е 3, 16. И как сега ще делим? Делението е като преписваме делимото. Преписваме първото число, преписвам 5 седми, това означава да запиша същото. Не сменям нищо, записвам абсолютно същото число. Делението става умножение и числото, на което делим делителя, става реципрочното. Т.е. умножаваме делимото по реципрочното на делителя. Ще умножим 5 седми по реципрочното на 5, по 1 пета. От тук нататък работим както работим при умножение на обикновени дроби, както си умножаваме правилото за умножение. Търсим, ако можем да съкратим. Виждаме, че можем да съкратим 5 и 5 на 5 и получаваме 1 по 1, 1, 7 по 1, 7. Отново, 10 11 делено на 2. Преписваме първата дроб. Делението става умножение по реципрочното на второто. 2 е 2 първи. Реципрочното е като сменим местата на числител и знаменател по 1 втора. Отново търсим, ако можем да съкратим. Виждаме, че можем да съкратим на 2. Получаваме 5 по 1, 5, 11 по 1, 11, 5, 11. Следващия пример. Отново преписваме първата дроб. Да препишем означава да запишем това, което ни е дадено, което пише. 8 13 пише, 8 13 преписваме. Делението става умножение, или както веднъж едно дете каза, двете точки стават една точка. По реципрочното на 4 е 1 четвърт. Отново търсим, можем ли да съкратим? Можем. На 4 1, на 4 2 и умножаваме 2 по 1, 2, 13 по 1, 13. Продължаваме нататък. Преписваме първата дроб 3 осми. Делението става умножение. По реципрочното. Реципрочното на 1 втора е 2 първи или 2. Отново търсим дали можем да съкратим. Съкръщаваме на 2 1, на 2 4 и получаваме 3 по 1 3, 4 по 1 4, 3 четвърти. Следващия пример. Преписваме първото число 5 11. Делението става умножение.
по реципрочното, което е 22 първи, или може само 22 да запишем. Съкращаваме, ако можем, на 11 1, на 11 2, 5 по 2 е 10, 1 по 1 10 първи, което е 10. Отново преписваме първото 7 22, делението става умножение по реципрочното на 1/3, което е 3 или 3 първи. Търсим, ако можем да съкратим, не можем, затова си умножаваме 7 по 3 21 и преписваме числителя. Как делим, когато имаме смесени числа? Първо ще превърнем смесеното число в неправилна дроб. 3 по 4 12 и 3 е 15 четвърти, делено на 3. И сега прилагаме правилото за деление на обикновени дроби. Преписваме първото число, което е 15 четвърти. Делението става умножение по реципрочното на 3, което е 1/3. Сега търсим дали можем да съкратим на 3 1, на 3 5 и получаваме крайен резултат 5 по 1 5, 4 по 1 4. Тъй като това е неправилна дроб, ще го превърнем в смесено число, което е 1,1 четвърт. Следващия пример. Първо ще превърнем 5,5 шести в неправилна дроб. 5 по 6 35 шести, делено на 5, което е равно. Сега прилагаме правилото. Преписваме първото по реципрочното на второто, което е 1/5. Търсим дали можем да съкратим на 5 1 на 5 7 и получаваме 7 по 1 7, 6 по 1 6, което отново е неправилна дроб, което е 1,1 шеста. Следващия пример. Отново превръщаме 2,1 седма в неправилна дроб. 2 по 7 14, 1 15 седми, делено на 5 14. Преписваме първото 15 седми. Делението става умножение по реципрочното на второто. Реципрочното на 5 14 е 14 пети. Търсим дали можем нещо да съкратим. Виждаме, че можем да съкратим 7 и 14. Можем да съкратим и 5 и 15. И получаваме 3 по 2 6, 1 по 1 1, или това е 6. Следващ пример. Превръщаме 1,3 седми, 1 по 7 7 и 3 10 седми, делено на, превръщаме и второто 7 по 7 49 и 1 50 седми и сега прилагаме правилото за деление. Преписваме първото 10 седми, делението става умножение по реципрочното на второто 7 50. Търсим дали можем да съкратим, виждаме, че 7 и 7 се съкръщава, 10 и 50 също се съкръщава и получаваме 1/5. И последния пример, 13 15, делено на, превръщаме 8 по 3 24 и 2 26 трети. Сега преписваме първото 13 15, делението става умножение, по реципрочното е 3 26. Търсим да видим дали можем да съкратим и виждаме, че можем 13 и 26 да съкратим. Може да съкратим 3 и 15 и получаваме 1 по 1 1, 5 по 2 10, 1 десета. Първо превръщайте, за да получите обикновени дроби, след това прилагайте правилото за деление на обикновени дроби.